Тук и сега предстои емоционална среща с актрисата, чиято усмивка е повече от заразителна. Да, става дума за Катато Евро. Актрисата с албански корени ще заведе Деси Банова Плевнелия в 6-то основно училище в София, където са преминали ученическите й години. Катато Евро ще си спомни за онези години със сълзи на очи, ще разкаже каква ученичка е била, какво си спомня за татко си, когато вижда за последно, когато е била едва на 5 години и ще потанцува с любимата си внучка. Само в Тук и сега. Елко, абе, какво става? Ние не искаме, тя ни вади от... Мерси. А сега ще ви спея песента Завръщане, завръщане и още нещо. Нямам и жълтия куфър. Нега ми беше жълтата рокля с безрамките. Ай, паднал е, някъде навръщане ще го намери. Тук е пипано! Аре, ма! Да не си гола! Уф, моля се, че... Здравейте! Намираме се в 6-то основно училище, а главният виновник за това е Катето Евро, която е учила тук. Кате, страхотно си е училище. Това е 6-то основно училище Граф Игнатиев, което е създадено през 1899 година. Това е, сега тази година ще празнуваме 125 години от създаването на училището. Това е едно от най-старите училища в София и за мен е огромно щастие, че всичките ми най-хубави спомени от живота ми почти са в това училище. То не се е променило, кой знае колко от тогава, когато съм била малка. Най-големият ти повод за гордост е, че точно до директорския кабинет има твоя снимка, близо до други известни българи. Да. Тук са учили много известни българи. Така е. Сега тук е един мой приятел, много близък, Соломон Паси, на който викахме като малки Мони Исак Паси. С него много, много го мразех, защото беше отличник. Само шестици. Това вбесяваше. Да, Христо Пимпирев учи тук, но той е малко по-голям от мен. Не сме се засичали. Ето, моя приятел Камен Воденичаров е учил тук, защото и той е роден на Раковски. А пък аз на улица Венелин, Юрий Венелин. Да, моя любим приятел, който вече е на небето, Димитър Манчев, Мито, актьор, ето го, Колю Анастасов, светла му памет, Адриана Палюшева, актриса, много готин от сатиричния театър. Ето ме и мене. Виж колко си хубава. Да, тук както казаха децата, които се събраха, колко сте млада и хубава сте била. Все още си. Така че тук ми е много скъпо място. Между другото, никога не съм очаквала, че ще има моя снимка, защото аз бях от палавите деца. Бях от децата, които много не слушаха, малко ме наказваха. И така ми е много приятно, че има тук моя снимка. Все пак съм оставила някаква следа. Аз сега ще питам човекът, който ръководи това училище, господин Адриан Николов, дали е чувал? Здравейте, много ми е приятно. Здравейте. При вас са учили много известни българи. Явно знанията и ценностите, на които сте ги възпитали, са дали така една основа да развиват своя потенциал. Имали ли сте възможността да се запознаете с някои от учителите на Катето или пък да сте чули някакви истории за нея, каква ученичка е била тя? Мисля, че много млад. Така че не знам. Въпреки това, историята и традициите тук при нас са основна ценност и ние ги пазим и ги съхраняваме за бъдещото поколение. Затова много се радваме, когато наши бивши възпитаници отново се връщат тук при нас в училище, дават своя пример на малките деца и след това вече те го възпроизвеждат и за бъдещето. Много ни е важно нашата традиция да се запази за поколението. Ще се запази тази година, нали? Ще празнуваме през март. Ще празнуваме 125 годишнината. И аз в тази връзка искам да ви подаря нещо много ценно. Това е нашия годишник, където имате и ваша снимка, между другото. Я да видя, къде е. Да. Ето го видях, Гумито Манчев. И къде съм аз? Ето сега ще ви покажа. Да. Това е голяма чест за мен. Ето и Камен Воденичаров, който ми е много близък приятел. Двамата сме на една страничка. С благодарност към моето любимо училище за хубавите и волни години, за дребните ядове, за щуротиите и милите спомени, за добрите учителки, за добрите и лоши оценки и въобще за всичко.
историята да, се казва и ще остане. А да. Учителите вече са отминали, но да. Никога няма да ги забравим, както и вас. Не. И винаги ще ви чакаме и сте добре дошли в нашето училище, за да разкажете, благодаря, да подадете ръка на моето поколение. Да, и аз си спомням за една от директорките, които първо ми беше учителка, госпожа Доксенлиева. Много я обичах и я харесвах и затова и обичах географията. Тя беше учителка по география и моята класна, Бог да я прости, госпожа Котова, която беше историк. И дълги години сме се чували, аз съм минавала от тук да видя госпожа Доксенлиева. Другарката ми Котова ми звънеше да се чуваме, да ме пита как съм. Тя много ме подкрепеше, защото аз хич не бях добра по математика. И тя се казваше на математичката, не тормози катето, защото тя ще става актриса и ни трябва сега математика. Толкова и благодаря, защото аз действително още от тук, от ученичка, си мечтаях да бъда актриса. И така, развълнувах се малко, обаче просто тук е минала голяма част от живота ми. Обичам това училище, обичам този квартал. Тук в Седмочистените църквата съм кръстена. Кръстена е моя син. Въобще е много хубаво училище. Радвам се, че имат такъв симпатичен и млад директор. Благодаря ви много. Плеяда, големи личности, велики българи са тръгнали от нашото да, училище. Да, така е, така е, така е. Ето сега гледам един от любимите ми кинорежисьори, Христо Ганев. Обичам го този човек. Много качествен и въобще много готини хора са учили тук. Артисти, музиканти. В момента имаме приемственост и нашите деца се учат и вече следват техните стъпки. Да. Много се радваме, за нас е голяма честност. Много мили да. Спомени. Да. Радвам се, че ви бяхме тук. И аз много се радвам. Да се кажем къде съм Кате, училището, но и твоите родители са главните виновници за да си това, което си успешна актриса, водеща, любяща майка, баба, страхотен готвач. Знам, че твоят татко идва от Албания, той е музикант, за да учи тук в консерваторията и така среща голямата си любов, твоята майка. Наистина ли за последно го виждаш, когато си била едва на 5 годинки? Да, моят баща е живял на квартира тук на улица Венелин, където всъщност съм родена. И ние живеем на четвъртия етаж, той на партер, под наем. Бил е студент, не музикант, оперен певец, учил оперно пеене в консерваторията Софийската. И така се залюбват с майка, тя била на 17 години. И след това сме заминали за Албания и съм живяла с него до 5 годишна възраст. След това се прибираме за малко, затварят границите и той остава там. Ние тук и всъщност баба и дядо и майка са ни отгледали, мен и брат ми Пепи. И тук учихме и двамата с брат ми в 6-то училище. Той е 3 години по-малък от мен. А спомняш ли си последния път, когато го видя? Твоя татко, не. Нямаш да спомени тогава. Спомням си много неща от Албания, от град Корча, от където сме, но спомням си, но смътно, спомням си го, може би, защото много пъти съм мислила за това, гледала съм много снимки и не знам вече кое е реалност, кое не е. Четох, че не само, че не си успяла да го изпратиш последния му път, но и разбираш за смъртта му много години. Много по-късно, да, да. Да, разбрах много по-късно, защото нямаше никаква връзка с Албания. Нито писма получавахме от там, нито той получава, спирали са ги на границата. Иначе и той е писал, и ние сме писали. Все пак майка ми е ходила в посолството, защото жена с 2 деца, малки. Но такива са били годините, комунистически, лоши. А майка ти пък е имала дарбата да предсказва бъдещето. Да, наистина, да, ли? Да, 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 тя беше страхотна. Тя беше ясновидка. Тя виждаше бъдещето много ярко. Видя ли, че ще станеш известна актриса? Да, от малка ми казваше, че ще стане актриса. Аз и затова в това училище във всички артистични прояви участвах. Тържествата, които са на 3 март на нашето училище. Винаги вземах някаква главна роля. Въобще това ме влечеше и затова и моите учители не ме тормозеха много с математиката. Защото всички ми казаха, Катото ще бъде артистка и няма какво да е тормози с математика, по-леко го давах тук. Ако можеш да върнеш времето назад, пак ли би избрала да тръгнеш по този професионален да. Път?
Абсолютно. Всъщност аз не съм направила нещо, кой знае какво, за да тръгна по този път. Просто се бях оставила на съдбата, защото всички ми казаха, че ще бъда актриса и тук в училище, и приятелите ми вкъщи. И аз си мислех, че като искаш нещо много силно, то се случва. Защото нормално е, когато един човек иска да се занимава с нещо, да кандидатства това нещо. Да речем, ако да си лекар, кандидатстваш медицина. Аз не кандидатствах никога в Витис. Просто мислех ми, аз ще стана актриса и така стана. На един кастинг за оркестър без име. Събери си парцалките и да тръгваме, че съм оставил долу колата отключена. О, я стига. Ти ще ми кажеш какво ще правя. Слушай. И аз си събирай куфарите, че ако стана... Какво като станеш? Да не си ми? Ти сега ще видиш какво са ти. Павка! Сега, съвсем скоро, твоят най-нов проект ще излезе на бял свят. Разкажи ми повече за това. Еми, то много не ми се разказва. Искам да изненадам. Добре. Ще ти кажа, че всъщност искаме да направим и правим, репетираме вече почти от една година по моята автобиографична книга «Катерина Евро и още нещо». Написахме с моя приятелка, която е журналист и автор на книгата, Диляна Ценова-Гогова. Написахме пиеса. Ще разказвам за живота си, обаче по много интересен и смешен начин, защото съм изяла една гъба, която мисля, че е смъртоносна и че ще умирам. Но най-накрая се оказва, че тя била халюциген и също си представям тези хора, виждам ги. Случват се разни интересни неща, декора ни вече е построен и се надявам да стане хубаво представление, защото има и тъжно, има и смешно, както всъщност е моя живот и както е живота на повечето хора. Имам търпение наистина да го гледам. Благодаря ти от сърце. Може би ще е март, но не е сигурно. Като каза и тъжно, и смешно, въпреки някои тежки моменти в твоя живот, твоята усмивка винаги е на лицето ти. Живеем в някакви смутни времена, война близо до нас, обществото ни е разделено, омразата като че ли е взела превес над любовта и състраданието. Кажи ми, каква е твоята рецепта за лечение на това общество? Нямам рецепта. Всеки се спасява, дец, има една дума по-отделно. Аз също много се натъжавам от всички тези неща, които ти сега изброи, особено във войната в Украина. Направо това е нещо, което много ме смазва психически и никак не ми е до усмивки. Но общо взето си намирам нещо или да се забавлявам, или нещо хубаво да се случва, измислям си неща. И честно казано, не знам какво е. Не съм изпитвала при живота си депресия. Имала съм много тежки моменти. Загуба на майка, на брат, на съпруг, на близки приятели, много близки. Обаче не знам какво е така да изпаднеш в депресия, да... Не знам, може би по-бързо се справям ли някакси. Нещо сигурно съм оптимисли, да речем. Но има много неща, които ме натъжават и много често, дори когато съм си у дома, никак не съм усмихната. Аз съм сигурна, че освен актьорството, освен този позитивизъм, за който говориш, друг основен двигател в твоят живот е и любовта. Спомниш ли си твоята първа любов? Ами, първата любов не си я спомня много, защото е била много отдавна. Обаче си спомням любовта към съпругът ми, от когото имам дете, син, той вече не е дете. Това беше голямата любов за мен. Аз съм я преживяла по класическия начин за голямата любов. Силна любов, силни чувства, със съответно другата страна, с много хубави години. Първите 2-3 години даже въобще не сме се и карали. Така че няма да ми се случи в този живот, но поне... Никога не казвай. Поне ми се е случвало и съм обичала и съм била много обичана. Колко хубаво звучи наистина. Да. И ето плът на тази голяма любов е Сашко, който пък ти донесе друга голяма любов. Точно така, която взима от теб твоето име. Какво правиш, Катя? Ами, братът. Ами с какво е? С ягоди. Крема какъв е? Шоколад, бял шоколад и ванилия. Какво друго искаш тя да вземе от теб? Искам да е щастлива, искам да има хубаво детство, каквото аз съм имала, въпреки че съм расла без баща и може би не чак до там всичко е било окей, но съм имала едно щастливо детство тук в този квартал, в тази махала, в това училище, в което сме. Искам да расте щастлив човек, да е...
Не искам да е тъжна, не искам никой да я наранява. Готова съм да я браня до смърт. И сега я питам, някой да не те е обидил нещо в училище, да не ти е казал нещо накриво. Тя не е баба, всичко е наред. Искам да е добре, искам да е щастлива, защото най-важно да знаеш, че си обичан, да ти се повтаря, че те обичат и да растеш щастлив. Не е нищо, нито материалното, нито нищо не е толкова важно. Много хубаво го казваш наистина. А ти какво научи от нея? Защото казват, че те нас учат, а не обратното. Научи ме да бъда по-кротка, обрана, да не викам. Аз по Сашко се виках, като беше малък, се му се карах. Може би от младостта, може би защото бях млада и се ми пречеше. Се исках да го хвърлям някой да го гледа. Тук го водех у майка ми на Венелин. Там няма асансьор на четвъртия етаж. Качвам се догоре, звъня на вратата и тичам надолу, си щупа краката. Тя като отвори, ме няма. И да й остава детето. И тя ме научи на пол да съм спокойна. Тя не е и дразнител, но съм много внимателна с нея. Отделя ми повече време, такова каквото за Сашко нямах. Обичам да я уча да готви, да садим цветя заедно, да косим тревата, да отглеждаме рибки в едно маничко езерце, да садим цветенца. Искам да я науча на такива неща, да обича природата. И тя ми показва също разни интересни неща за живота, които със Сашко не съм ги преживявала. Кате, кое е най-голямото чудо в живота ти? Най-голямото чудо е синът ми, че създаде Катинката и че се надявам да имам още внуци. Пожелавам ти искам го от сърце. Едно момченце и още едно момиченце. Господ ги чува тия неща, да знаеш. Да. Много емоционално беше днес с теб. Благодаря ти от сърце. Благодаря, че ме доведе тук в 6-то училище, граф Игнатиев. И че се върнах в спомените си на младостта, на детството. Благодаря ти, Деси. И аз ти благодаря.